Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Спирам се на въпрос на Марио Развигоров, който пита какво е мнението ви за модерните писти и не отнемат ли те от интригата в състезанията. На стара писта като Бразилия с нейните символични зони за сигурност се наказва всяка грешка на пилота, както стана с Хамилтън. В същото време има изпреварвания на останалите писти, като Ботас и Рикардо в Гран-при на САЩ. Значи, много е интересна темата за конструирането на пистите. Има страшно много критики към много елементи в новите писти и част от тях са свързани с огромните зони за сигурност, които наистина създават у пилотите усещане за пълна свобода, нещо, което пък ги води до атаки като тази на Макс Верстапен срещу Кими Райконен. Има критики от гледна точка на това, че Формула 1 става прекалено безопасна. Примерно Ники Лауда, Джеки Стюарт казва, това вече не е Формула 1. Формула 1 на времето създаваше огромен интерес, защото и най-малката грешка можеше да бъде фатална за живота на пилота. Сега всичко е много различно и от тази гледна точка мисля, че може би отново ще има едно връщане към поне изменението на зоните за сигурност. Освен това се очаква и една промяна на конфигурациите на пистата, защото голяма част от трасетата в момента, които са на Херман Тилке, имат един и същи характер, със сравнително дълги прави, доста остри бавни завои, които ги разделят и в крайна сметка един тип настройки на автомобилите, един тип конструкции на автомобилите дават предимство на всички тези писти по един и същи начин. Сега обаче с промяната на управлението на спорта, с влизането на Liberty, с тяхното желание да променят спорта, може би ще настъпи, наистина очаква се да настъпи и промяна в някои от конфигурациите на пистата с ангажирането и на други архитекти, които да променят дори някоя и друга писта в бъдеще, защото, знаете, Тилке беше изключително тясно свързан с Бърни Еклстън. В крайна сметка Еклстън беше и един от неговите съдружници, така че Бърни в крайна сметка печелеше и от този бизнес с изграждането на писти. И това е в, може би, някакво обозримо бъдеще, мисля, че също ще започне да се променя. Сега се говори страшно много за това как през следващата година да бъдат ограничени конфигурациите на пистата, дали да бъдат поставени тези пластмасови ограничители или отново да се върнем към зоните с чекъл. Някъде може би ще стане единия вариант, на други места вероятно ще бъде възприета друга политика, защото зоните с чекъл при всички случаи да унищожават автомобила, но са също толкова безопасни, колкото и някои от най-модерните структури, които се изграждат сега. Най-модерните решения в тази област са на Пол Рикар, пистата, която до година отново ще бъде домакин на кръг от Формула 1. Там са едни много специфични гумени покрития, през които, когато автомобила мине, просто залепва, така че тези неща обаче са изключително скъпи и вероятно скоро няма да ги видим по този начин. Със сигурност безопасността е на изключително високо ниво, а грешката на пилота се наказва много, много сериозно. Да видим какво ще се промени в тази посока, защото и връщането пък съвсем назад към мантинели, към зони с чекъл също не изглежда много реалистично. Тази година бях на Спа, червената вода някога беше с огромна зона с чекъл, сега има асфалт, трева, по съвсем различен начин просто изглежда всичко. Скоростта е различна и съм любопитен наистина да видя как ще се променят нещата. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.